Утре отиваме да караме 9 часа. Ще караме Витоша. 1 градус е. Ама да нас това не ни пречи. Колкото и да е студено. Важно е да имаме сърце да караме. Какво такова? С кивизакито е тука кацах чака. Я че кацам без мотор.
такова. О. Не, що направо ми е майката на главата. Леко бе, момче. Що правиш бе? Пиян ли си? Искам Акраповича да вика. Слагай там каски и маски и гледай сега какво става. Де бе, това пестинар. То ви име да му сложиме предавките си. Павлов. И сега, на старта! Ера моя. Нещо не стана, Сомито да вика. Нещо не стана така, както си мисли. Бърнаут! То реже ли, ще прави? Леко бе, момче! Супер, бе, изреди всичко, бе! Де би редакция, бе! Майката, ева, а? Стрезней се взриви, бе. Ще правиш, бе, момче? Ти караш ли, буташ ли, ще Ти режеш камъни или това да не е такова? Как му се вика на това, къде реже асфалта, бе? Не знам. Асфалторез. Ти какъв асфалторез си, момче? Та, байка му не трошачката. Ма не става, иска да излезе. Ама знаеш какво направи? Седне му хубаво отзаде, бе, то седне ще го фърляш. И той или ще излезне, или ще го фърлиш, едно от двете. 50-50, не, по-скоро е 80 на 20, ама. Дай. Боби, турбото си с 250, така крос. Тук така, десно, лево, втора. Трябва да ми... Да би резач, той да не ме убие с някой там. Цялата газ! Брат, почитам горе кам. Ще да се взриви. Сега ще взривам. Какво напри, бе, момче? Еба си май. Преба всичко. Свежи го. Давай, сега леко, не знам вече, няма го се занимавам да го правим. Като виж, че не такова, те ще я сопреш. Турбото не нареди хубаво камъните. Много слаб инженер си. Какво ти стърчи там от якито? Джоба. Давай оттам. Не така, сбута се. Преградата, малумник, прост, пиян, наркоман. Друго. Много пребахте Казах ти пътеката. преди каране да не шмръкаш. Новобранка! Абе, малумник! До превен па. То вече стана каквото стана. Трябва сега пак да го правим. Не. Тук лекичко я. Сега ще опробвам да го издръжам, ама трябва на сват, трябва поне да ги изправите. Това. Хайде, турбо си. Ти го преба. Да, пускай пътеката моментално. Тук с това. тръгваш я, вашия. И като стинеш камъните, Сега ще покажем как ще го нагласим. Сега ще сложите дърветата отгоре над земята и то ще държи. Давай, майка се оттам, че гледай какво направихте. Бати децата!
О! Готово бе, турбо си! Ено, чул съм. А Краповича да вика. Къгаш се плазя. Турбо си е така трябваше, виж. Е, това да направиш. И сега леко, какво правите? Тук. Трябваше е тук, съм този камък. Е, от тук по-назад няма да ходите. Ай, давай. Трябва да фанем го изроли с мотора. Ето. Ято. Защо не го научиш? Абе, ама аз преди всеки понеделник преподавам уроци. Идва да се запишете, научи малко. Та е Боби Турбото. Боби Турбото с бестата невървяща свайка. А Краповича да вика. Чули? Казва! Дере, това фана дърветата, леко бе. Това не знам на коя скорост е. А то бензин няма. Кел се пуска това бензин, бе, вале. Познах го, бе. Деде. Бай! Това на коя скорост е? Как разбирате скоростите? Преди малко е било на 4-та, затова не можех да тръгна. Беше на 4-та, затова... Бах ти! Забати мотор. Он изпуска компресия. Това ще така пуши от азпуха, бе.